Добро утро, това е Код Хелт ТВ, единствената здравна телевизия в българския ефир. Вие сте с Healthy Morning. Най-важните въпроси и отговори за COVID-19 и ваксините, това е в фокуса на вниманието ни днес. Гост в студиото вече е професор Сорен Хайрабедян. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Вие сте директор на Института по биология и имунология на размножаването при Българската академия на науките. Да. Професоре, отшумява втората вълна на COVID, или поне на това се надяваме. Да, да. Очаквате ли обаче, защото вече много се заговори за това, трета и то по-опасна, отколкото втората и първата? Има такава хипотетична възможност, тъй като има възникнали нови варианти. Вариант на вируса означава вируси, които се различават от оригиналния вирус по определен брой мутации. Докато не си променят рязко характеристиките, вирусите, не говорим за нов щам. Въпреки че този вариант, който е от Бразилия, може и да... Те го водят да се... най-опасен за момента, може да, да се превърне и в около 20 мутации. И има такава възможност, тъй като зависи как ще се интерпретира. Това е малко размито понятие в литературата и в коментарите. Но... Да, защото си говорихме първоначално за щамове, после стана ясно, че по-коректно е генетични линии или варианти. Да, защото... Там се разбира вариант, който вече има нова патогенеза, нова имуногеност, има някои от характеристиките му са значително променени спрямо другите. Точно това е проблема, защото в щата в Бразилия, при който са изкарали поне 50% от населението първата, нали, последната вълна, в момента имат нов повишен брой на случаите, именно този нов вариант. И това е малко... изненадващо, тъй като се очаквало все пак да имат имунитет към него. Тъй като при над 50% документирано преболедуване и моделирано боледуване около 70% се очаква да има някаква все пак някакъв имунитет. Но това нещо, имайте предвид, че все пак е въпрос на, и на статистика, и на интерпретация на данните. В момента в Министерството в Съединените щати имат също такъв... Имат в момента случаи, не са много. А в Европа има ли? Има, да, има го щама в Европа, има го в някои от европейските страни, но става дума за примерно 30 или по-малко на брой секвенирани пациенти в страна. Тоест, каква му е разпространеността, не може да се каже, не е още голяма. И южноафриканския е с повече, също го има в повече държави, така че принципно няма проблем да бъде внесен и тук. Въпросът е, че броя на пациентите наистина, това са единични случаи още. Ние в България не сме секвенирали до момента. Няма установени случаи на южноафрикански и на бразилски, нали така? Доколкото знам, колегите правят, групират извадка за секвениране в Националния център по заразни паразитни. Когато и това приключи, може би ще видим, нали, да, и там може да излезе. За сега имаме от този вариант, който е в Великобритания. Но той не е нов, както... Нали? Той реално в септември месец вече е коментирано в английския парламент, че има такъв проблем. Великобритания затова влезе в нов локдаун, тъй като те се притесниха, че преди да са вакцинирали голям брой от хората, ще имат хора, които са непокрити, нямат защита срещу вируса. А вакцинацията може ли да осигури защита срещу всички тези варианти на вируса, които изброихте? Защото... Това също е хубав въпрос. Защото сега, може би, страховете, притесненията са, че част от тези нови мутации на вируса, част от генетичните линии, няма как да бъдат уязвени от една вакцина. Сега, ще се опитам да го обясня по-детайлно, за да си направят, нали, някаква представа хората. Значи, по принцип, първоначалната идея беше, че вакцинирането ще доведе до групов имунитет, който ще предпазва от разпространение на вируса. Тоест, всички, които са вакцинирани, няма да могат да заразяват други и това ще спре цялото разпространение. Тази концепция с сегашната технология за ваксини, която в момента е приложена, няма да може да бъде реализирана именно поради тези нови варианти и поради това, че за сега тези ваксини най-вероятно не създават определен тип антитела, които трябва да имаме в лигавиците, които се наричат секреторни антитела и позволяват на ниво лигавица да имате защита. Тоест в момента сегашните ваксини ни предпазват нас, които сме, тези, които са вакцинирани, но има хипотетична възможност да се заразите за известно време, този вирус преди имунната ви система да го унищожи, да може да го предадете на някой друг, който абсолютно не се е срещал с вируса. Така че те са по-скоро за индивидуална защита, но това, за което се правят, е всъщност, че ако вие сте имунологично наивен, т.е. не сте виждали вируса, не сте срещали с него,
шанса да прекарате заболяването тежко е по-голям, отколкото ако вече сте вакциниран, тъй като вакцинирания човек има някакви антитела и има клетъчни, образуват се клетки, които разпознават вируса и могат да го унищожават. Отделно има и проучвания, които показват, че 30 до 50% от хората вероятно са срещали други подобни вируси, те могат да имат вече клетъчен имунитет и затова някои го карат много леко. В крайна сметка само една пета от населението, което се засяга, стига до клинично, до тежка клиника. Една друга хипотеза. Може ли да има хора, които изобщо, може би на базата и на това, което казвате, които изобщо да не могат да се инфектират с COVID-19? Да, възможно. А какво, проблема каква е логиката с тази, на това? Точно това е логиката. Че са всъщност прекарвали други подобни заболявания. Да, те са прекарвали други коронавируси и имат подобни имунологични структури, които техните те клетки разпознават. Тъй като има такова проучване в много престижно списание публикувано. Взима се кръв от пациенти още преди коронавирусната пандемия. Тази кръв се от нея се изолират те клетки и на тези те клетки им се представят антигени от този новия вирус. И те могат да ги разпознават. При 30 до 50% от хората има такава разпознаваемост. Тоест има тест, който показва, че има клетъчен отговор срещу вируса при хора, които никога не са го срещали. Проблема е с тази една пета, която ще се разболее, защото това е нещо като число, са много хора. Да. В световен мащаб, индивидуално всяка една държава, няма как тази една пета просто да бъде пренебрегната, което също нали, беше в началото нали, идеята да се развие спонтанно групов имунитет. Няма как при този вирус да се получи. Това не е просто обикновена снимка за някои хора, е тежко заболяване много, което може да има фатален край. Точно за това се прави вакцинирането сега. Какъв е проблема с ваксините? Тези ваксини, които в момента са пуснати трите, AstraZeneca и двете РНК ваксини, на Moderna и на Pfizer, те създават имунитет срещу уханския щам. Точно така, срещу уханския щам. Първоначалния. Новите варианти имат мутации, които в инвитро тестове в лабораторни условия, когато питате да тествате дали антителата, които са изработени срещу вируса, блокират новите мутанти, те вече от 60% може да падне тази ефективност. Понеже на Moderna и на Pfizer ваксините са направени така, че правят много голямо количество антитела в организма, се смята, че това количество пак е достатъчно да блокира вируса, но това е в стратегията да се правят вирус неутрализиращи антитела, т.е. да имаме антитела, които пречат вируса изобщо да влиза в клетките. По принцип, вирусите се изчистват не само с тези вирусни неутрализиращи антитела. Един от основните механизми е именно да имате клетъчен имунитет, защото има хора, които прекарват коронавирусни инфекции за под 5 дена. За 5 дена вие няма как да изработите нови антитела, ако този вирус сте го виждали. Тоест, това, което ви е излекувало, са ви вашите те клетки. А клетъчен имунитет е различен от хуморалния. Да, различен е. Механизма на разпознаване е различен. Да. Тоест, ако този, както ви е този белта, който се вкарва в клетките. Към него, значи определени части от белтъка се наричат имуногени, т.е. нашата имунна система няма да развие антитела срещу целия белтък, а само срещу прени структури. Така е направена. Обаче при те клетките съвсем други малки частички се ползват, така че тези мутации 20 на брой, те не са достатъчни да спрат в момента да компрометират те клетъчния имунитет, който се провокира и от ваксините. Т.е. вакцинирайки се, ние можем да имаме по-малко антитела, но все пак ще имаме поне клетъчен имунитет, включително изследванията от Южна Африка на този екип, който отрече, значи те изследваха AstraZeneca ваксината, казаха ми, тя има много ниска ефективност под определен критерий, ние няма да я ползваме. Но същите тези хора потвърдиха, че има и клетъчен имунитет, възниква от тази ваксина. Така че там по-скоро се гони критерии за качество, имат страшно много антитела, а с много висок блокиращ ефект. Тоест, ако може да се каже образно, тук е въпросът дали ваксината ще ни предпази да се закашляме или ще ни предпази от пневмония. Добре, обаче, нали компаниите производители казаха, че много лесно би могъл да бъде изработен друг така прототип е на ваксина, особено на РНК ваксините, срещу новите щамове, независимо колко пъти мутират, колко често. Така е, така е. Това е така. Да, да, така е. Но ще бъдат реално достатъчно ефективните. И колко често в такъв случай трябва да се изработват нови и нови ваксини? Може ли научната общност да каже в крайна сметка как може да се ограничи вируса на COVID-19? Аз не съм привърженик за прекалено често ваксиниране. Но тъй като не съм вакцинолог, нали, моето мнение може би не е меродавно случай, но все пак за мен вакцинирането за по-често от веднъж годишно някакси ми струва прекалено натоварващо за имунна система, но това не означава, че хората не трябва да се вакцинират. Тук идеята е друга.
все пак да има максимално масово вакциниране, за да може по-голямата част от световното население да се е срещала с вируса и да има някакво ниво на защита, за да няма тежко протичане. Тъй като ние всяка година боледуваме от истинка и част от тази истинка се причинява от коронавируси. Но понеже те не водят до смъртен изход, това никой не го интересува и не прави даже никакви опити да спре тези вируси. Те също си мутират постоянно. Всяка година ще се срещнете с тях, ще ви разболее за някой ден, но това не е проблем. Да, но този вирус затвори света. И се превърна в проблем и за икономиките, и за здравеопазването, убива хора, за това. И за всичко. Да, разбира се. Добре, от тук нататък какво се случва? Според вас един пълен локдаун, както е във Великобритания, вие самия го споменахте преди малко или по-скоро? Не, не смятам. Дори липсата на всякакви мерки, каквато беше тактиката в началото на някои държави в Европа. Кой е правилният вариант? Значи това, което трябва да се направи, да се ограничат масовите мероприятия. Това, което се прави в момента, да, но виждате, че малко по малко мерките се разхлабват. Ами те ги разслабват, за да не са прекалено затегнати, но вижте, концепцията за тотален локдаун, която е в Великобритания, която учени от Германия искат да направят, те искат да създадат такива зелени зони на сигурност, подобно на някои от азиатските страни. Само че разликата е, че в азиатските страни, ако човек също това се без маска в метрото, също някой взима телефона си и веднага го докладва. И той веднага е глобен. Метрото спира, да, глобяват го. Този вид менталитет и поведение, аз не си го представям да се случи у нас. И просто ще бъде, цялото това ще бъде компрометирано. Тоест добронамерените хора, които изпълняват, ще си седат вкъщи, други ще си обикалят напред-назад. Но няма смисъл това нещо. Ще създаде много по-голямо обществено напрежение. Умерен локдаун за мен е механизма, въпреки че съзнавам, че може би ще се натовари здравната система повече, но аз просто не си представям тотален локдаун да се случи. А ако спазваме просто всички стриктно противоепидемичните мерки, ако никъде няма нарушения, тогава възможно ли е наистина вируса да се ограничи в един кратък период? Да, мисля, че ще може да се ограничи, защото първо повече хора ще бъдат вакцинирани. Данните от Израел показват, че вакцинираното население го прекарва безсимптомно или много по-леко. Идеята в случая е максимално да се ограничи шанса всеки един от нас, ако се разболее, да стигне до тежко заболяване и смърт. Ако той просто стига до кашлица, до по-тежко или дори някаква пневмония, но не стига до тези тежки тромботични явления и други осложнения, от които хората загиват, тогава по принцип постепенно заболяването ще отиде в категорията. Ако ще е тежа грип да бъде, но няма да бъде това, смъртоносно. Което той от пневмония се умира на много малък процент, нали? Да. Това са хора с имунокомпрометирани и така нататък. Професор Хайрабедяна, каква е причината някои хора да са по-уязвими към реинфектиране? Например, ако вече веднъж са прекарали първият щам, първия вариант, от, както ви го нарекохте, уханския, след това да се инфектират повторно с британския, например. И може да го изкарат по-тежко или това, че имат някакви антитела, вече може да им помогне да го изкарат по-леко. Всъщност, тук има, да, има два аспекта. Значи, един е такъв, тези, които обикновено го имат по-бавно се активират те клетъчния имунитет. Колкото по-дълго време са били заразени и болни, клинично болни, при тези хора има по-голямо увреждане на тъканите. Съответно, при тях обикновено се развиват и двустранни пневмонии, те имат после образуват антитела. Тези антитела при някои хора обаче са кратки, те изчезват за няколко месеца. Колкото по-леко са го изкарали, може и за две седмици да изчезнат. Има и хора, които обаче имат напрегнат имунитет с антитела, който може да е над 6 месеца. При част от тези хора обаче, понеже по-бавно се образува имунен отговор, по-бавно се развиват тези нови антитела, ако той срещне, неговият организъм срещне друг вариант, който е много различен, проблемът е, че част от тези антитела, които ние вече имаме в организма си, те не могат да блокират добре вируса. Тоест, ние трябва да направим нови. Тези хора пак ще им трябва повече време на тях. И тогава, ако и клетъчния имунитет им е потиснат, защото може да бъдат с някакви други лекарства или някакво друго състояние да имат здравословно, нали, най-общо говорим, тогава при тях е възможно такава реинфекция, която да бъде обаче с клинична изява. Има много други, които ще разнасят вируса, могат дори да заразят друг човек, но те няма да го прекарат. Един частен случай от Австралия, той е частен, но много любопитен, вероятно не е единствения, просто той е така документиран. 50-годишен мъж, който изкарва с тежки симптоми, но само за ден. Вкаран е в болница, след което е изписан, продължава да се лекува с всички лекарства, които му препоръчват и му изписват. В крайна сметка се оказва, че този човек няма абсолютно никакви антитела, няма положителен PCR тест, няколко пъти е изследван, но учените след подробни изследвания казват, че той има имунитет за 10 години напред. Как е възможно това?
Понеже не съм го чел конкретно случая, да, е аз го трудно да коментирам, интернет, но възможно е да имате клетъчен имунитет, ако няма антитела, защото то няма как да има друг имунитет. Имайте предвид, че има един вариант на лонг COVID се води. Част от хората могат да бъдат носители на вируса повече време, отколкото са... Значи PCR може да се негативира след определен брой дни. Те вече не са под карантина, тъй като се смята, че в дихателните им пътища, основния механизъм на разпространение, няма вирус. Това не означава обаче, че вируса не може да живее още дълго време в червата им или някъде другаде. Те този вирус го отделят по друг начин и този механизъм не е основен за заразяване. И затова не са опасни за околните, но те могат да имат вирус в себе си по-дълго време. Даже до 6 месеца има описани случаи. При тези хора може да има по-тежко увреждане по-дълго време, тъй като те стават и някакъв резервуар за известно време на вируса. И това е проблем, защото за тях не е добре, тъй като те не го изчистват дълго време. При тях може да получи повече мутации, защото той си живее в тях. Да. А т.е. е опасно и за околните, след като те могат да бъдат разпространители на вируса? Само ако вече се наново се получи така. Обикновено изчистването става постепенно. Много е рядко да се този човек веднъж, ако има пневмония, пак да се разболее. Има някои случаи, които са изписани след много дълго лекуване и след време почиват дори. Но това е казуистика повече. Много са редки. Като казвате PCR тестовете, трябваше ли антигенните да се приравняват с PCR тестовете? Всъщност достатъчно ефективни ли са те? Това ли е единствения начин наистина да се проследи какъв процент от населението в крайна сметка прекарал коронавирус? Сега има някои много модерни технологии, които дават много бърза детекция, но те не са минали още регулации и не се ползват масово. Като има такива чипове, които може да вдъхнете върху него и да кажем, той регистрира директно наличие на вирусни частици. Но това нещо не е, както знаете, масово. Антигенните тестове са много бързи и по-евтини. При тях единственият проблем е, че в зависимост от това как е направен технически теста, има възможност някои от новите варианти да не могат да се видят. Имаше тестове, когато излезе още английският вариант на вируса, част от производителите, които бяха пуснали антигенни тестове, техните не можеха да го засекат след това. След това и PCR протоколите бяха сменени, така че има невероятност с това вариране на вируса, понеже се изследва само един антиген. Т.е. се изследва този така начин спайк протеин на английски, с който вируса влиза в клетката. Понеже този протеин е под селективен натиск, тъй като ние искаме да изработим антитела собствени, пък ваксина да направим и да му пречим да влезе, той най-често ще мутира най-много, защото ние го натискаме вируса, нали, точно там. И естествено ще оцелеят вируси, които са променили. Понеже тестът е насочен само там, говоря за антигените предимно, тогава естествено е, че този тест може би трябва по-бързо да се актуализира, иначе в един момент може да ви е фалшиво негативен. Когато се ползват, примерно, има други китове, които са на базата на ELISA, или поне тестват два антигена, значи спайк протеина и един NBL, так се казва, тогава вече имате втори, нали, маркер, по който търсите вируса и тези тестове са по-надежни, защото... А използват ли се? Ползват се, включително и за PCR-ите, които се правят по три гена. И когато почнаха да идват новите мутанти, той един ген почна да не излиза, обаче им излизат другите два. И няма как да сте хванали нещо друго. От три поне две, като са и позитивни, е ясно, че човека има някакъв проблем. И това нещо в държави, в които се прави масово секвениране, точно по този начин почнаха да ги търсят. По отношение на ваксините, които сега трябва да бъдат пуснати по бързата писта, както се изразиха от представители на Европейската комисия, има ли някакви рискове от това по-бързо одобрение на вече познати ваксини, но атакуващи новите варианти на COVID-19? Вижте, по принцип, за който и тип ваксина да бъде, аз мисля, че единствения риск и по-скоро единствената препоръка, която бих си позволил да направя на хората, е хора, които имат автоимунни заболявания. Склонност към автоимунни заболявания, наследствена обремененост с автоимунни заболявания или имат някакви симптоми, които ги карат да мислят, че биха могли да имат такива, могат да се консултират с клиничен имунолог, да си направят определени профили. Тези хора биха могли да имат някакви проблеми, да развият автоантитела или нещо много друго. Много често вече се чува това мнение, професор. Но въпреки, че казват, че ваксините са безвредни. Вижте, ваксините са безвредни за голямата част от хората. Да, но има такъв момент във ваксините. Всичките ваксини са механизъм, с който ние... Да представете си какво е било преди ваксините. Значи, те не могат да бъдат отречени като инструмент, защото преди ваксините просто е било страшно. Нали, най-малка историческа справка ще ви покаже колко хора са умирали преди ваксиниране и то
от други заболявания, които сега са банални, но защото ги имаме тези ваксини. Да, но нали знаете, че най-често задавания въпрос сега е, но защо толкова бързо създадохме ваксина срещу COVID-19, когато има толкова все още нелечими заболявания или по-скоро такива, от които не можем да се предпазим? Ами те има нелечими заболявания, обаче с много ниска честота, нали? Те са един на няколко милиона, примерно. Това е едно. Докато при това заболяване ви имате голям процент хора, които просто умират или пристигат и не могат да дишат, нали? Трябва да ги да се лекуват в интензивно отделение. Тоест, те представляват не само здравен и социален риск, и те хора как по-да ги правим. Те с други думи, няма риск за по-бързо разработените не мисля, или по-бързо одобрените ваксини. Те променят точно по една-две аминокиселини. Реално, това е место, което вирусът е мутирал, той е бил под селективен натиск, както ви казах. Тоест, той е загубил нещо или е променил нещо в кода си, така че той е белтък вече тези антитела, които го хващат, да не могат да го хванат. За имунитета на този човек, на който ще му направите нова версия на ваксината, това не е с много висок риск за развие антитела. Но ако този човек има склонност да има такива имунни проблеми, ако често го вакцинирате, може да има осложнения. Много ви благодаря за този разговор в студиото на Healthy Morning. Беше удоволствие за мен. За мен също професор Сурен Хайрабедян беше мой гост. След малко продължаваме. Останете с нас. Колко хора останаха без работа и колко намериха нова работа в периода март 2020 – февруари 2021 година. Пандемията и равносметката, това ще коментираме с Ваня Григорова, тя е икономически съветник към президента на КТ Подкрепа. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Кои са най-тежко засегнатите сектори, вече има ли такава равносметка? Още в началото се знаеше кои са и кои ще бъдат. Това е туризма, това са хотели, ресторанти и транспорт задължително, тъй като знаете, ограниченията, здравните ограничения няма как да не рефлектират върху свободата на придвижване, както на хора, така и на стоки. Тоест, ясно беше още тогава, че това ще бъдат най-засегнатите сектори, но всъщност, ако погледнем надсекторно, ако можем така да го кажем, хората, които са най-засегнати, са тези, които работеха без трудов договор или работят с договор, който е с официална сума, далеч под тази, която реално получават. Всъщност това, което слушах от ваши колеги икономисти, че хората, които бяха в сивия сектор или по някакъв начин, както казвате, трудът не се възнаграждаваше по начина, по който е записано в техния договор, са пострадали наистина най-тежко от тази пандемия. Това означава ли, че пък малко се изсветли бизнеса? То няма как. Вероятно. Ако изчистим въобще бизнеса, той тотално ще бъде осветлен. Да. Но, между другото, това беше един от аргументите на правителствения анализ, който беше публикуван за 60/40, че се... Наблюдавало се изсветляване на икономиката. Категорично няма такова изсветляване. Ако с това казваме, че хората без договори бяха първите освободени, да. Но това не означава изсветляване. Ще говорим повече за това на кои хора им се увеличиха доходите по време на пандемията, защото вероятно има такива и кои доста се намалиха, но като говорихме за туризъм и за транспорт, имаше ли начин повече кадри да бъдат задържани точно в тези сектори? Правилна ли беше правителствената политика? По отношение на всички сектори имаше много дефицити в така правителствените мерки. Ние ги комуникираме и публично, и с представители на правителството от самото начало на извънредното положение. Но, за съжаление, очевидно нямаше воля да бъде направено така, че да бъдат обхванати най-много хора. Но, ако говорим за хората в сивия сектор, нищо не можеше да бъде направено за тях, защото в крайна сметка това са хора без договори. Какво да спасяваш, когато всъщност официално няма никакви отношения между въпросния човек и неговия работодател. Това, което може да се направи и задължително трябва да се прави в тази посока е в мирно време, обаче, да бъдат наложени, да бъде проведен контрол, да бъдат приложени малко по-иновативни методи, така че тези хора да излезнат на светло. Безкрайно много хора ми пишат, ми се обаждат, кажете какво да направя. Мене ме водят на минимална заплата, всъщност получавам 1000 лева. Масово хората осъзнават, че това е против техния интерес. Но, за съжаление, ако пуснат сигнал
въпреки че аз препоръчвам да го направят, до инспекция по труда, инспектори ще дойдат на място, ще препоръчат на работодателя да започне да му плаща толкова, колкото работникът твърди, но това не може да бъде доказано, за съжаление. А в случай, че човек си е плащал винаги данъците, че всичко е законно, чухме, че една трета от хотелите по морето, вероятно това лято изобщо няма да отворят, когато се очаква останалите вече да могат да отворят врати за хотели, за ресторанти, говорим. Голяма част от този бизнес е тежко засегнат. Няма как да е друго яче. Там можеше ли държавата да помогне повече? В други държави имаше повече безвъзмездна помощ? Ами всъщност това е сектора, който беше най-сериозно подпомогнат. Туризма и ресторантите, разбира се. Защото, нека да припомним, бяха направени данъчни отстъпки по отношение на тях, и то такива отстъпки, които бяха отказвани много години на българските граждани въобще. Правихме една данъчна кампания за намаляване на ДДС-то, това беше 2017 година, за намаляване на ДДС-то на стоки от първа необходимост. Говорим за хляб, вода, базови неща. Тогава представителите на същото това правителство казаха, че това е категорично невъзможно, не бива да се диференцира ДДС-то спрямо отделните продукти, защото това щяло да даде възможност за повече злоупотреби, но някак не се посвениха да намалят данъка на продуктите, които се предоставят в ресторантите, да речем. А това е в ущърб, включително и на посетителите, тъй като съвсем изначално собствениците на ресторантите заявиха, че те няма да намалят крайната цена на продуктите. Тоест това остава чиста печалба за тях. Те го обясняват с друго, че със сигурност собствениците на заведения смятат, че клиентите ще бъдат по-малко дори след отваряне на ресторантите и на хотелите. Тогава защо да им правят? Защо правителството да им прави тая отстъпка? Защо е нужно да лишим бюджета от едни приходи, които би трябвало правителството да даде там, където има нужда? Защото сега дава на всички. А би могло да ги концентрира там, където има най-сериозна нужда. Впрочем, за туризма имаше и допълнителни средства, които превърнаха мярката 60 на 40 в 80 на 20. Да, разбира се, но знаете, че имаше и такива мнения. Някои хора са толкова зле финансово, някои фирми, че тези 20% или 40% в различните случаи, които трябва да бъдат дадени от собственика, не могат, защото те просто нямат никакви приходи. Това беше основен порок на мярката 60 на 40 и те тук са прави. Защото изначално не трябваше да бъде дизайна, не трябваше да бъде такъв, че да принуждава работодателя да доплаща, когато всъщност не получава нищо от дейността и работника не се труди. Ти не можеш да принуждаваш един човек да поддържа заетост, когато той срещу това не получава нищо. Именно затова ние настоявахме мярката да бъде в следния вариант. 100% за заплатите до 800 лева да се изплащат от бюджета, работодателя да не плаща нищо. 80% до 1500 и 60% до 2600 лева. За съжаление това не беше прието. Сега заявките са, че от 1 април евентуално ще се приеме някаква модификация на тази мярка. Същевременно обаче трябва да подчертаем, че във втория вариант на мярката 60 на 40 масово хората не правят разлика, но те са съвсем различни. Във втория вариант на 60 на 40, който се изплащаше от юли месец до края на годината, се плащаше за работещи предприятия. Тоест там, където работника се труди, предприятията изкарват приходи и печалби, въпреки това бюджет им плащаше. И те могат да си позволят да платят тези въпросни 20% на служителите си. Защото собственици на заведения са ни гостували тук и те казват следното нещо. Много се забави изплащането. Освен това, има критерии, които фирмите не винаги могат да покрият. Тук каква е порочната практика, както я наричате ви? Това е точно така. Проблемът в забавянето на изплащането беше и основно в това, че фирмите масово подаваха документи с сгрешени данни, което означава, че трябва да се върнат към тях, след това те да ги поправят и отново да ги... Какво означава сгрешени данни? Ами, не са попълнили документите правилно. Многократно служители от агенции по заетостта, които трябваше да администрират всички мерки, те бяха изключително натоварени и все още са, даваха наставления как да бъдат попълнени правилно документите, за да не се бави този процес. Но всъщност имаше много бариери заложени, за да се стигнат до тези средства. Да речем, фирмата не трябва да има дължими данъци към бюджет. Фирмата не трябва да е санкционирана по текстове в Кодекса на труда и
закона за безопасност на труда и прочие, и за трудова миграция и трудова мобилност. Тоест, бяха поставени изисквания към работодателя, които всъщност се превръщаха в препятствие за работника да стигне до това доплащане. Абсолютно необосновани така, затруднения бяха поставени пред работниците. Някъде вие споменахте в друго свое интервю, че работниците няма как да кандидатстват сами за някаква помощ. Трябва винаги да става през техния работодател. Точно така. И в последната мярка, която е, напомням, за хората в неплатен отпуск от затворените фирми, тази популярна като 24 лева, да, или мярката за пази ме, която също много закъсня. Тя много закъсня и там имам още допълнителни дефицити, които бяха заложени още в постановлението. По отношение на тези 24 лева, всъщност, работникът подава декларация към работодателя и то от своя страна след това подава заявление към агенция по заетостта. На първо място на работника не беше дадена никаква сигурност, никакви механизми за това, че той, ако подаде декларацията, работодателя ще я придвижи натам. И аз знам такива случаи, стигнаха до мен, в които работника подава декларация и работодателя директно отказва да се обърне към агенция по заетостта. Допълнителното нещо, което беше заложено в постановлението, е следното. Беше записано, че тази помощ ще бъде изплащана от момента на одобрение на документите, не от момента на подаване на документите. А тъй като вече споменах, служителите в агенция по заетостта са затрупани от работа, включително работят събота и неделя и са заплашени от това въобще да не им бъде платен този труд, те забавят разглеждането на документите, поради което тези хора губят това време между подаването и самото одобрение. Госпожо Григорова, вие като представител на синдикатите и въобще синдикалните организации, разговаряте ли с властта по тези въпроси? Давате ли препоръки? Това, което казвам тук, съм го казвала многократно на обсъждания в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Да, защото няма как да е само през медиите. Точно трябва да се комуникира директно. Тези неща всъщност, така или иначе, те са задължени да ги дават, да ги обсъждат с социалните партньори и работодатели и синдикати. Да. На страницата на НСТС могат да се видят стенограмите и там може да се види кой каква позиция е взел. Тоест всичко това, което ви го казвам, е абсолютно проверимо. Защото, нали знаете, че те казват, че се вслушват във вас. И освен това, министър Сачева преди дни каза, че 300 000 души са запазили работните си места у нас по време на кризата, благодарение на точно тези мерки, които предприела държавата. Значи все пак са успешни. Ще припомня нещо, което се случи през месец септември. Тогава правителството публикува официален анализ за ефекта на мярката 60/40. Още преди това, ако си спомняте, те твърдяха в публичното пространство, че са запазени 240 000, 300 000 работни места. Това категорично не е вярно. Според данните, които са публикувани на сайта на Националния осигурителен институт, от първата фаза на мярката 60/40 са се възползвали около 168 000 до 172 000 работника, служителя. Така че твърденията за 300 000 са абсолютно неверни. След това може да има някакво увеличение през допълнителните фази, но през допълнителните фази ние няма как да проверим дали средствата през втора фаза не са отпускани за същите хора, които са отпускани за средства през първа фаза. Тоест, това са много груби твърдения, които не могат да бъдат потвърдени от публичните данни. Добре, а как тогава си обяснявате факта, че според последните данни на Националния статистически институт, вероятно сте ги видели и вие, общите доходи на българските домакинства се увеличават на годишна база през четвъртото тримесечие на 2020 година с 2%? Същото се случи и по време на световната икономическа криза, само да ви припомня, 2008-2009 година. Защото всъщност тогава обяснението беше, че са освободени хората с по-ниски заплати много по-бързо. Когато отрежеш тънката опашка на класацията, тогава остават по-високите заплати и затова всъщност средната става по-висока, което не означава, че хората общо в страната... Това са започнали да взимат повече. Именно. Добре, а безработицата увеличили се? Какви са последните Категорично. Данни в този... В каква степен? В толкова голяма степен ли е, например, може би сравнено с другите европейски държави, че да сме по-зле? Ние трудно можем да направим сравнение на официалните данни. Именно заради това, което споменах преди малко, недекларираната заетост.
Ако погледнем официалните такива, около 220 хиляди, според агенцията по заетостта, са хората, които са безработни към момент. Има ръст на безработицата, но той не е драматичен. Когато кажем обаче, че според анализ на Националната агенция за приходите, хората в България, които се трудят без договори или с договори, които са неистински, нека така да ги наречем, са 58% от българските работници в страната. 58%? 58%. И това не е някаква конспирация. Това число, тези проценти са цитирани от Европейската комисия в годишния доклад за България през 2018 година. Аз не смятам, че след две години ситуацията е значително променена, тъй като през тези две години не са направени значителни стъпки, така че да бъде намален този процент. 58% е изключително висок процент. И понеже споменахте за хората, които се върнали на работа, трябва да кажем, че за ефекта на мярката 60/40 говори и факта, че след приключване на първите два месеца, т.е. на извънредното положение, от хората, които се върнали на работа, 35% от тях се върнали на старите си места, което означава, че правителството е пропуснало да им запази заедостта през тези два месеца. Те са били в бюрото по труда и са получавали около 180 лева на месец, тези 35%, след което те за следващите 3 години губят възможност отново да отидат в бюрото по труда и да получават нормално обезщетение. И се връщат на старите си работни места. Има ли хора все пак, чието доходи се увеличиха по време на кризата? Индустрии, които спечелиха, със сигурност има и такива, може би не беше очаквано в началото. В началото не беше очаквано, но аз споменах, през втората фаза на 60/40 средствата от бюджета се получаваха от фирми, които работеха. Да. Те след като работят, формират печалби. Именно поради това, още в самото начало, на 16 март, ние бяхме на среща в Министерски съвет. Среща между социалните партньори, министъра на финансите, тогава господин Горанов, министъра на икономиката, тогава и министъра на туризма. И те тогава ние настоявахме от подкрепа да бъде заложено изискване, поне тези, които получават средства от бюджета, в края на годината да не си разпределят дивиденти и да не си разпределят бонуси. Защото това фактически означава, че ние като данъкоплатци сме платили бонусите на висшия мениджмънт, платили сме дивидендите на акционерите в тези дружества, което не е окей, когато имаме огромна маса от хора, които останаха без доходи въобще. Значи все пак има и такива, които... Факт. Да. Включително представители на работодателските организации го заявяват в дискусиите в НСТС, което също може да бъде видяно в стенограмите от заседанията. Трябва да обърна внимание на нещо много важно. Заседанията на НСТС, откакто настъпи извънредната ситуация, не са видими за журналистите. Защо? Защото са онлайн. И защото не се излучват никъде. Има стенограма, така ли? Има стенограма, но тази стенограма излиза далеч след като въпросът е бил злободневен, след като вие сте обърнали внимание на тази тема. Когато бъде... И тя не се забави умишлено. Просто стенограмите са много дълги, изисква време, за да могат да бъдат организирани, написани, така че да предават реалната ситуация. Но това не ви позволява на вас да чуете реалните дебати, да чуете реалните съпротиви, ако щете, на отделните страни. Разчитате на кратката информация, която ви се подава от секретарията на НСТС. И може би за това ни се струва, не знам, вие ще кажете дали е истина, че позициите на синдикатите и на работодателските организации все повече се доближават. Нещо, което преди това не беше много често срещано. Ако погледнете стенограмите, ще разберете, че това не е точно така. Но ако всъщност НСТС не започне, Министерски съвет не започне да лайвстримва тези заседания, никога няма да разберете какво се случва. Защото никой не чете 190 страници стенограма. Да, със сигурност. Едно изречение ще ви помоля накрая, тъй като ни свършва времето. Най-лошите страхове от началото на тази пандемия, че може да последва втора световна икономическа криза, ще се сбъднат ли? Можете ли вече да го кажете? Трудно може да го прогнозира някой. Със сигурност ситуацията не е лека. Това, което затруднява всъщност възстановяването на икономиките, е мудното вакциниране.
Да. Ако имахме възможност всички да се вакцинираме, които имаме желание, защото аз имам, тогава икономиката може би щеше да се възстанови много по-бързо. Много ви благодаря за това гостуване в студиото на Healthy Morning. Ваня Григорова беше мой гост. Така приключва и днешното предаване. Бъдете здрави, останете с програмата на Code Health TV. Довиждане!